Бони. Здравейте хора, както помните от предишното видео играх в FNAF 1 и стигнах до трета нощ. Така че в това видео, без да се бавим твърде много, просто ще ви кажа, ако искате, може да се абонирате, нали, да лайкнете това видео, ако искате, нали, да продължавам да правя такъв контент и искате да ме мотивирате да правя такива неща. И без да продължаваме много напред да обяснявам, нека да започваме. Бай забравих да кажа, днес един мой приятел ми реагира на видео, така че може да чуете. Малко си духам микрофона понякога. Така, чакай, че получих амнезия. Какво заправих? Да, чакай, сетих се. Obviously. Фоксито. Мют, този път съм тук. Няма нужда да го слушаме. То буклук. Фредди. Май. Чик! Интересно. Ето се прегледам камерите още един път и да спирам. Не знам къде е Чика. Май е в кухня. Един часа. Тука е. Някой ходеше. Много Чика. Какво че Бони може се телепортира? Many minutes later. Ето го. Чик! Лошото е, че сега Чика може да седи там за 10 минути. Сега, защото агрешен левелите... Окей, never mind. Само около 10% че взе. Не, тук къде е Фредди? Къде? Защо Бони? Къде е, че? Какво се случи? Чакай, че малко да се напрегна тук. Добре, Бони е тук. Фредди е. Интересно. Фредди е. Го няма. Май тук. На. Ето го. Да, сега съм гледал камери. Пак ще се чеквам лайфото това. Такова ли има грешен лев? Не, няма, че май има такова грешен лев. Бони е тука. Фредди още ли е там? О, не, Фредди го няма. Или Бони го закри. Ето го. Оно. Къде? Ето го, виж му очичките. Ей, тук са. Виж. Но, той не се показва на вратата, той е на камерата. Добре. Anytime now. С 30% това не е добре. Не е много добре, но не е и много зле. Тук е Фредди. Ето го Бони. Окей, това не е много добре. Чика. One eternity later. Наза. GG. Оп. Easy. So easy, нали? Day 4. Четвърта нощ. Сега е времето. Този път грешен левелите ще са малко по-зле. Нали? Аз все едно не го знах. Мют. Не. Мют.
Не, дай да го слушаме. Ай. Hello. Hey, wow, day 4. I think you can do it. Hey, listen, I may No. not be around to send you a message tomorrow. Кой ми чука на вратата? For me, Кой чука? I'm kind of glad I Awesome. recorded my messages for you Да, Тома. Аре, де. when I did. Hey, do me a favor. Maybe sometime you can check inside those suits Бони. in the back room. Бони, тук Фокси, Try to hold out Фокси. until someone Оле, активен. maybe it won't be so bad. Кой чука? Дори не стой на неговата камера. В смисъл, може да си отваряш камерата regularly и Музиката Да. на Фреди. това е интересно. 90% още от 12 часа. По-малко от 90. Бони. Every second. Бони. Бони? Не, Бони се халюцинира. Но... Я види. А, Тук му говорихме за него. А тая нощ ще я загуба. I feel the pain. Чувствам, усещам, че ще я загуба. Къде е Фред? Май е зад на Бони. 70% 1 часа. Еми, до 75 трябва да е станало това. Но, Ще е доста добре. отваряй си камерата за една секунда. Фух ти! Казах ти. Трябва да го гледам малко, Давай. защото... Мисля, всяка една секунда просто си отваряй на която и да е камера. Всъщност не знам. Сега си сейф за сега. Да, буквално това прави. Чек, не, няма да успея. 73% и няма 2 часа още. Добре. 20. О, Фреди. О, колеро, Фреди, фаст, бе. Лева, че то преди фаст план. Ето го. Ой, ето го. Ой. 69% Кам. 2 часа. Камера. Ето е това. Къде са тези така наречени аниматори? Кой ми хареса? Там. Чекай, тук, Бони е тук. Фреди е на... Фреди къде е? Фреди не е на кичена. Фреди къде е? Не знам къде е Фреди. Вратата ти. Той не идва на вратата. Да. Той седи на камерата пред вратата. А, Не е както в Ultimate. Абсолютно пейн. Колко процента? Да ти скъби много. На, един дете. Фреди! Отече. Фреди е в Как кухнята. се спи в Фреди? Как се спи в Фреди? Ако ти дойде тук на вратата, седи цяла нощ и после. О, не. Бони ми халюцинира тук на вратата. Трябва да слушам за музиката. Когато музиката спре, тогава Фреди пристъпва, прави умни слави и накратко ми поставя цялата игра. Бони ми халюцинира. Трябва да слушам. И за стъпки трябва да слушам и за музиката дали ще спре. Окей. И за умни слав. Тук, стъпки. 45% са. Да, май няма да успееш, не знам колко ти е добре. Не! Защо?
What? What? Влети тука. Там ли? Но, мисля, че не. По-скоро не. Чекай. Не може да затворя вратата. Пак ли му джимскерна леко? След себе лекичко. Без реакшн бях джимскернат. Нека направя още един опит обаче на тази вечер. Дано да го минем в следващия епизод. Пишете в коментарите, ако искате следващия епизод, не знам дали да го правя изобщо, защото четвърта нощ е само толкова. Така че благодаря ви за гледането. И ако искате да продължа с тази игра, разбира се, може да ударите лайка. Но ако не искате да продължа, просто напишете някоя друга игра, която да играя по ваш вкус. Или, не знам, напишете нещо да играя. Чао!